Здравейте, мили приятели! Включвам се днес не за да ви показвам възможности. Включвам се, за да ви покажа какво ще изгубите, ако не се възползвате от тези възможности. Международна академия Вертера, първата онлайн академия, специализирана в изучаването на всички аспекти на човешката хомеостаза. Аз имам честа и удоволствието да бъда в първия поток. И в момента има възможност още няколко бройки да бъдат добавени към този първи поток и да завършим заедно това обучение. Точно така, обучение, онлайн обучение съвместно с Медицинския университет, Първи Московски държавен медицински университет Сеченов по интердисциплинарна медицина. Съвместна дейност. Учени от цял свят, събрани в една мисия да поддържат човешката хомеостаза. Знаете ли какво е хомеостаза? Това е баланс, това е способността на организма да запазва постоянството на вътрешното си състояние, въпреки влиянието на външни фактори и околна среда. Хомеостазата е нашият баланс. И ние сме тези, които сме отговорни за тази хомеостаза и за този баланс. Хомеостазата е тази, която поддържа баланса. Това се изучава в тази уникална академия. Вълнувам се, защото буквално след 3 дни изтичат последните 3 дни, в които имате възможност да се включите и да завършим заедно първият поток на тази академия, Международна академия по хомеостаза. Получаваме държавен сертификат консултант по здравословен начин на живот. Онлайн курс, насочен към изучаване на всички аспекти на човешката биологична и психологическа хомеостаза. Това всичко ще го загубите, ако не се възползвате в буквално оставащите 3 дни до края на месец август. Това е бъдеща професия. За жителите на Русия се получава държавна диплома. За тази диплома студентите учат 6 години и заплащат много по-голяма сума от стойността на академията. Получават се познания в областта на превентивната медицина. Превенцията е по-добра от лечението. Това е винаги актуално за всички. Пак казвам, че може да се практикува свободно с този сертификат. Нова пазарна ниша откриваме. Консултант по здравословен начин на живот. Това е бъдещия тренд. Тренда на бъдещето. Всички говорят за здравословен начин на живот. Онлайн образование. Сами можем да консултираме от всяка точка на света. И, разбира се, престижна професия. Ние имаме възможност да се докоснем до уникални преподаватели. 256 академични часа. Имате ли представа колко струва един академичен час? Аз наскоро плащах частни уроци и те са бял кахър в сравнение с академичния час. Ще получим знания от световно известни доктори в областта на медицинските науки и държавна диплома. За кого е предназначен този курс? За всеки един човек на планетата Земя. Нутрициолози, диетолози, козметолози, психолози, фитнес инструктори, аз бих добавила козметици, масажисти, хора с биорезонанс, които замерват нивата на развитие на организма, нивата на витамини и минерали в организма, вече много често срещано, замерване с биорезонанс. Лекари от всички специалности, все повече лекари взеха да обръщат внимание на храната и на хомеостазата. И все повече лекари започват да допускат нетрадиционната алтернативна медицина до възстановяването и лечението на дадени заболявания. Блогъри за съзнателен начин на живот.
Тези, които търсят трендова бизнес ниша, хора, които искат да се развиват в тази посока, млади, студенти, съвременни жени, майки в отпуск по майчинство, а защо не и да придобият една бъдеща професия. Възрастни хора, които искат да съчетаят здравето и доходите си и да бъдат полезни на своето семейство. Още веднъж за кого е предназначен курсът? За всеки един човек, който мисли за своето здраве и който мисли за своята хомеостаза и за балансът, който поддържа тя. И програмата на Международната академия Вертера. Първи урок. Първия модул е самопознание. То е за себе си. Всеки изучава различните аспекти за себе си. Хомеостазата, основата на живота, психоневроимунохомеостаза, основи на стрес менеджмента и когнитивно здраве, храносмилане и система за детоксикация, здраве на опорно-двигателния апарат. Много актуални теми. Социална хомеостаза, метаболитно здраве, сърдечно-съдова хомеостаза, хомеостаза и таласокозметология, анти-ейдж хомеостаза. Това са уроците от втори модул Стани експерт. И трети модул, който ни дава право ние да правим курсове, да продаваме курсове, ние да създаваме нова пазарна ниша. Стани амбасадор. Бизнес хомеостаза, мъжка хомеостаза, женска хомеостаза, духовна хомеостаза. Станете лидер на мнение и амбасадор. И един четвърти модул, който ние току-що разбрахме за него. Детска нутрициология. Това е бонус модул за всички, за нас и за новите участници. Това е, може би, най-ценният модул от цялата академия, защото всичко започва от детската възраст. Нов допълнителен блок по детска нутрициология, воден от Научно-изследователски институт по детско хранене. В новия блок ще научите защо е необходима детската нутрициология, особености на хранене на децата и тяхното развитие през различните периоди от живота, храненето на деца със специални нужди, как да се хранят децата, за да се поддържа тяхната физическа и умствена активност. Водещи преподаватели на Международната академия Вертера. Тук мога само да се възхищавам. Зачетете ги, за всеки един по-отделно мога да изпратя информация, но това са много, много, много световно известни учени, начетени професори, изследователи, лекари. Само зачитам титлата на доктор Татяна Аликперова. Ръководител на катедра по интердисциплинарна персонализирана флеболимфоаналгиолична по Института по интердисциплинарна медицина, лекар по ултразвук, сърдечно-съдов хирург на клиниката Ла Салют. Аз не мога да изчета титлите. Разбирате ли за какво говоря? Разбирате ли какво ще загубите буквално, ако не се включите след 3 дни? Пол Клейтън, член на Института за изследване на храненето, мозъка и поведението в Оксфорд. Старши научен съветник към Комитета по безопасност на лекарствата към правителството на Великобритания и водещ експерт в областта на фармакохраненето. Няма да чета, няма нужда. Всички са експерти в своята област и редица други специалисти от най-висок клас. Водещи преподаватели на Международната академия Вертера по детска нутрициология. Доктор на техническите науки. Директор на Научно-изследователски институт по детско хранене. Хранене и биотехнологии. Според вас как се печели едно звание? То не е само така написано. То е придобито съзнание и ние имаме възможност сега да се докоснем до тези знания. Уникално. Уникално. И тук
Какво получаваме за това обучение? Диплома за Академия на Вертера, държавна диплома за жителите на Русия и сертификат за Европа, за целия европейски свят и извън Русия, с квалификация консултант по здравословен начин на живот. Документи за записване има, разбира се. Има и срок, който пак казвам, че изтича след буквално 3 дни. И нещо, което получаваме и на което искам аз да наблегна. Цената при плащане с карта 1375 евро. Тук квалификационни точки и кешбек ще го коментираме налични с всеки, който има интерес. Подарък за круиз по същия начин. Всеки участник на всеки 35 студента се разиграва томбола за круиз по Персийския залив и днес, преди буквално 2 часа, изтеглиха поредния печеливш, който е от България, който ще отиде на круиз, закупил си Академията по хомеостаза. И всеки партньор, който продаде 5 такива академии, получава сигурен круиз по Персийския залив. Но това за мен не е толкова вълнуващо, колкото ето този подарък тук, в дясно. Вертера Миракъл. 8 броя от този изключителен еликсир на живота. Не напразно е казан чудото на компания Вертера. Това е топ продукта на компания Вертера. И ако сметнем само неговата стойност, ето вие виждате стойност на един брой 240 евро, близо 500 лева, ако купим само 8 броя Миракъл, излизат около 4000 лева стойност. А в момента, закупувайки Академията, ние получаваме 8 броя подарък. Или ако купим Миракъл, Академията ни е чист подарък. Просто уникална възможност. И ние откриваме нова пазарна ниша. Ние създаваме екосистема. Ние създаваме нов живот. Знаете ли какво искам да споделя? Както знаете, преди 9 дни се роди нашето първо внуче. Тези дни го наблюдавам и виждам как се създава един човешки живот. Как се ражда един човешки живот и как с какви усилия, с колко внимание закрепваме този човешки живот. И се чудя, защо когато сме възрастни и когато осъзнаваме какво правим, това бебенце на 9 дни не осъзнава. Ние сме тези, които се грижим за кърмата на майката, каква храна яде тя, за да няма колики. Как по най-лесния за него начин да започне той живот. Вие разбирате ли, той за няколко дни си урегулира дишането. Урегулира си глътката въздух, дишане и издишане. Урегулира си черевцата, които са толкова манички. Много се вълнувам, защото имаме уникални възможности ние да мислим за нашето здраве. А като сме възрастни, имаме възможност да се грижим за нашето здраве, а не го правим. Не го правим. Ако го правим така, както треперим над едно новородено бебе, няма да има толкова болни хора. А сега с тази уникална академия всички майки имат възможност още от преди забременяването да бъдат информирани за целия живот, за целия процес, за всичко около развитието на едно бъдещо бебе и на един бъдещ нов живот. Академията е уникална. Аз съм до края на втори модул. В момента е за мен най-вълнуващата част трети модул. Стани експерт. И смятам да се развивам в тази област. Успоредно с другата ми професия, учител в детската градина. Толкова са сходни
двете мисии, които съм поела. И толкова е хубаво да помагаш на хората, първо да помагаш на себе си, да се образоваш, да помагаш на себе си и да се развиваш в тази посока и хората да ти благодарят. Уникално е. Няма време, не чакайте последния ден от месеца е неделя. Банките не работят, преводите минават по-трудно, така че който взел решение е спечелил. Прекрасна вечер и бъдете здрави!